Здравей и добре дошъл в Flashbang. Днес ще ти покажа няколко бързи и ефективни флашове и смолкове на Dust 2, които ще ти помогнат да вземеш контрол над картата още в първите секунди. В описанието ще сложа картата, която използвам, за да можеш да тренираш и ти. Започваме с класическия флаш за лонг. Застани до тази стена, прицели се малко над оградата и хвърли флаша с скок. Така заслепява играчите, които държат ъгъла от CT или от пита, без да флашваш съотборниците си. Следва флаш за мид. Стани до стената до Xbox, прицели се към горния ръб на вратата и метни. Перфектен е, ако искаш да пикнеш AWP-а от CT или Window. Бонус. Можеш и да смолкнеш CT. Гледаш това петно на стената и просто хвърляш смолка. Сега два бързи смолка за Бейсайд. Първият. Застани до тази колона, погледни нагоре към това ръбче и хвърли с скок. Смолкът пада на Window. Вторият. Застани в този ъгъл на тунела, прицели се тук и просто хвърли. Смолкът пада на Door. Показах ти смолкове и флашове за терористи. Време е и за малко защита. CT смолк за лонг. За да смолкнеш лонг от CT, застани в този ъгъл до кашона, прицели се над прозореца и хвърли със скок. Перфектен за задържане на позицията в early game. Този флаш е универсален. Можеш да го използваш и като CT, и като T. Докато бягаш към шорт, прицели се в тази стена и хвърли. Така ти не си флашнат, но играчите на сайта са... Ако видеото ти е било полезно, абонирай се за Flashbang. В следващия епизод – флашове на Мираж. Благодаря, че гледа.